Тези пръстени са символ на отдаденост. По дяволите, Томас! Извинете, съжалявам. Въпросът е на живот и смърт. Използвай пръстена, за да ме спасиш веднага! О, Боже мой! О, Господи! Пазете се! Ах, Хавай! Дано не съм закъснял. О, Боже, вече са двама! Какво стана? Кратката версия. Работник се върна. Открих източник на безкрайна сила. О, не го ли върнем, светът е обречен. Това ли сте? Бодливо свинче. Аз съм ехидна войн. Таралещче! Време е да се сбогуваш с човечеството! Запознайте се с новото нормално! Това е моментът да бъдеш герой. Не е моментът, но да кажа, че всъщност нямам план. Хей, имаш нещо на лицето. О, Боже. Кой викна югър? Тук е студено! Да вдигнем градуса? О, супер, зимният двойник. Този април. Спокойно, граждани. Ти си ужасен герой. Негативното отношение не помага. Оставаме заедно. Каквото и да стане. Ти си неспособен. Необучен. Недостоен. Пропусна едно. Не сломим. Соник филмът 2. Не мърдай и умри! За воин здравеняк не удряш много добре. От 1 април в кината и 4DX. Дублирана и субтитрирана версия.